Заминаваме за Майорка. Още не е сигурно дали ще стигнем. Миналата година, като тръгнахме за Майорка, се оказа, че има някаква голяма буря, при което трябваше да се приберем в къщи през нощта. Те ни бавиха багажите с 1-2 часа. В крайна сметка прибрахме се, спахме за 2 часа вкъщи. Към 5-6 сутринта пак дойдохме на летището и тръгнахме. Тази година идваме не юни месец, когато са най-големите дъждове, а юли месец, когато се предполага, че ще е много горещо и топличко. Но вчера в София имаше жестока буря, така че все още е под въпрос дали ще пътуваме. Вчера, тъй като имахме цял ден работа навън, аз без да искам бях оставила отворена терасата, при която се прибрахме към 11 часа и целият ни дом беше под вода. Тази нощ сме бърсали вода. Ще спим в самолета. Днес е първият ни ден, официален. Първа стъпка – слънцезащита. Понеже всички слънцезащити, които имаме, те са големи дуби. А в ръчния багаж, защото ние имаме раничка и куфърче ръчни, нямаме право над 100 мл и съм пренесла всички слънцезащити в ето такива мънички. Имаме 3-4 такива тубички. И почва мазането. Искрено мразя да се мажа, особено на плажа, защото всичко полепва. И днес съм с маския на GMB. Може да ги видите, има много меки и хубави цветове. Мога сега да ме видят колко съм тъжен. То добре, че си ти, защото иначе аз съм червен като домат. Буквално ще стигне до месото ми, ще стигне. Това обелване, разбираш? Хора, пробвахте ли? Чакай. Пробвахте ли новата кола без кофеин? Махни ли тия работи? Имаме от закуската. Откраднахме ги. Бутирка с шоколад. Новата кола И втора. не ми е платено. За жалост. Има кола без захар и без кофеин. Ама ние в Испания пием от години. Да, в Америка има тук. и за първи път я има и в България, при което сядаме в някаква супер рандъм кръчма, квартална. Смисъл, Бургас. какъв е шанс? Буквално квартална кръчмичка, мъничка. Сядаме в Бургас и ни казват, от новата кола ли искате? Ние каква е тази нова кола? И ние след това, Светозар, защото обожава кола, той може да пие всеки ден, ако е без кофеин. Ама зеро. Здравословната. И почваме да търсим кола в всеки един град, във всеки един магазин. И никъде я няма. И я намерих онзи ден в кварталния ни магазин в София. Така че явно тия кварталните са най-оборотни. Тъй като с тези от вас, които са следяли по-скоро сериите, познаете какво имаме в... Хотел Welcome Drink. Ама защо го имаме това? Защото сме писали, че имаме годишнина. Да. Който разбрал референцията е разбрал. Обаче те ни дават алкохол, ние не пием алкохол. Да, ама все пак не даваха нещо. Станахме сутринта в 7, за да излезем рано, вече е 9 часа. Вижте, тази стая е отворена, така изглежда стая с изглед към морето. Много е красиво, не отричам. Е много шумно. Да, ние затова не искаме тук. Обаче защо има мивка тук? Понеже не ни е първия път тук, вече знаем в коя стая да бъдем и в коя да не бъдем. И всички стаи, които са от към шумната страна, от там където е улицата, да, с всичките магазинчета, заведения, вечер е изключително шумно. Няма никакви места, между другото. И сега Илона ще ви остави нейното стори. Да видите как се паркира. Да, малко е трудно паркирането тук, но не е невъзможно. И затова винаги си заявяваме стая от другата страна на хотела. Затова обаче нямаме изглед към морето, но на кой му пука, като ние сме по цял ден на плажа. Аз съм обратно в хотела, забравих си шапката и водата в хладилника. Тук не знам защо в маркетите не продават студена вода, в големите супермаркети. Винаги водата е извън хладилници и затова си взимаме, слагаме си в нашия хладилник.
Без това не се живее тук. Ето ни бейби ходилничето, което обаче ни спасява. Ето ни нашата мини количка! Той ви махва, обаче не се вижда. Здравейте! Такси до плащето. Това си е Клио, като моето си Клио, само че апгрейднато Клио. И тук има екранче. Екранчето е по-малко от една педия. Винаги наемаме от едно и също място. Аутос Майорка, да се казва. И готиното е, че ти си пишеш там кога кацаш на летището. Като слезете на летището, излизате в основния вход, той е един огромен с палми. Продължавате напред, пресичате до предната сграда и в предната сграда е митинг пойнта за всички транспорти и хората там ви чакат с бусче. То постоянно има шатъл от тази компания, която идват до летището и отиват до офиса. Взимат ви от летището с бусчето, водят ви към офиса и в офиса вече ви дават всички документи, всички ключове, коли и така нататък. Значи най-хубавото на този плаж е, че има, гледайте какъв огромен паркинг. 8 евро е. Чувате ли звука? Тук са много често срещани тези животинки. Искам да им ги снимам, не мога да ги видя. И аз не мога да ги видя. Те са прасеци мънички мушички, които издават зверски огромен шум. Това е от тия white noise-ове, дето ви бъгва мозък. Да, и като си легнеш на плажата, просто ти не можеш да си починеш по никакъв начин. Виждате ли тази будка тук, която е за чадъри? Всяка година си е тук жената. И понеже на този плаж няма такива чадъри да си седнеш с шезлонги, ми трябва да си носиш собствен. Абе, това е легендарният чадър. Имаме влогове от тук, бяхме си намерили един чадър в буклука и си го извадихме. Но от тогава си купуваме. И вчера, понеже знаехме, че искаме да дойдем тук, отидохме и си купихме този. И е мъничък и ни взеха 12 евро, а тук женичката ги продава и големи и малки за 10 евро. Пепчо. Какво? А? Да. О, но! Как ще замага кърпите? Добре дошли на моята самотна седянка. Светозар отиде до жената с чадърите да вземе една кърпа, просто за да може да си легнем, защото плана ни беше да стоим тук поне 4-5 часа. Плажа се нарича Естренг. Има паркинг. Има и огромна плажна ивица. Когато стъпите на плажа, почвате да ходите надясно. Вие няма как да го объркате. Ходите. Просто на никой не му се ходи много време пеша. Затова плажуват в началото на плажа. Но вие ще ходите. Докато чакаме Светозар с кърпите, ще ви покажа какви слънцезащити си нося в чантата. Случвало ми се да си купувам слънцезащита от голям бранд и си казвам, окей, няма смисъл, това е слънцезащита, няма какво да се обърка. И всъщност по никакъв начин не пази от слънцето и съм се връщала изгоряла в къщи. Само да кажа, това не е спонсорирано, просто си казвам какво си ползвам. Първото нещо е ето тази тубичка, която съм си я написала даже, че е слънцезащита 50. Абсолютно цялото тяло си мажа с 50 фактор. Този спрей на La Roche 50 фактор. Този спрей може да се пръска и върху грим. Този стик аз го използвам за устни главно, като е хубаво след всяко използване да се дезинфекцира горната част. Последно нещо и приключвам. Има проучване, че ако лягаш всяка нощ с обици, от непрестанното дърпане на обиците във възглавницата и в местенето може да се удължи самата ушна меда. Според мен сте го виждали на по-възрастни хора как виси долната част на ухото. И откакто прочетох това изследване, абсолютно всяка нощ си свалям обиците. Няма кърпи. Не. Само чадър. Та-да! Лана каза, искам. Вижте колко е красива! Вчера влязох в един магазин, точно за да си купя такова нещо, понеже много искам наистина отдавна, за да може да си лягаме и двамата. И не ми допаднаха много цветовете. И днеска без кърпа, хубав цвят, направо перфектно си.
всичко. Добро утро на всички! Дорого си е да спим след обеден сън. Когато сме тук юли месец, режима трябва да е малко по-различен, защото по обяд става нереално горещо. Решихме да ставаме по-рано, да ходим на плажа по-рано, затова и сутринта нямаше хора. Те след това дойдоха. Си стоим там до обяд и след обед да си спим. Днес решихме да бъдем много луди и сега, след като се навечеряме, ще отидем на същия плаж, който бяхме сутринта. Много се вълнувам. Отиваме на вечеря. Обански! Никога не сме го правили това. На опашката сме за вечеря. Има хора, които чакат и ние с тях. Това тук ми е най-големия проблем. Мога да ям 5 кофички, нямам никакъв проблем. Вчера не ви бях взела с нас на вечеря да ви снимам каква хубава чиния имах. Имах рибка, картофки. Днес е паста, зеленчуци обаче. Има и такива дни. По-детска чиния, виждала ли си? Нагетси, картофки и кюфтета. Това беше, може би, любимият ми скоростен плаж, защото бяхме само до 9 часа тук, тъй като паркинга затваря в 9. Колко от 10? 10. Разцепваме минутката. Никой нищо не може да ни каже. Бесен съм! Трябваше вече да сме си вкъщи и да сме в леглото. Ама няма никакво парко място. Ей, това бялата е нашата количка. А и тая улица тук е напълно непозната за нас. И сега започва ходенето към нашия хотел. Добро утро от втория ни официален ден тук. Аз отново съм малко болна. Последните 3-4 месеца се разболявам всеки месец. И то конкретно гърло и бели дробове. И вече просто ми е писнало да се разболявам. Дано в рамките на деня да се размине, защото тази нощ кашлях доста, но просто много често се разболявам вече и много почва да ми писва. Яйчица, зеленчуци малко, защото не са много хубави. Масълце за една филийка, плодове. Това е за плажа. И една чинийка с плодове. Трябваше да сме на ето този плаж. Бях си го запазила в Инстаграм, изглеждаше уникално, но това е най-тегавия плаж. Нямаше никъде къде да се паркира. Просто беше изключително изнервящо, защото той е в едно малко градче, което има броени паркоместа. И ако искате да паркирате, има паркинг, разбира се, платен, който е извън самия град и трябва да се ходи около 20-30 минути на пека. Буквално е на 1 километър. Да, трябва да ходиш 1 километър, а навън не е прохладно да кажеш да се разходиш, навън не се диша. И дойдохме на друг плаж, който е сравнително близо, който абсолютно не ви го препоръчвам. Ето този. С пясък е, водата е уникално красива, но той е част от едно градче или кварталче тук, което има хотели страшно много и хората просто са го пренаселили и плажната ивица не е чак толкова голяма, че да е приятно. Има наистина страшно много хора. Уж дойдохме най-накрая, нямаше никой покрай нас, но то се засели и тук. Ще ядем суши. Всъщност вече е 3 часа и днес станахме толкова късно, че всичко ни се провали буквално. Салата. Всъщност всичко си го взехме от... Не го показвай. Салата. Имаше нещо на Джим Бин. Но вие, ако искате, може да си вземете нещо с код Йоана 5. Буквално вчера си правих поръчката, докато бях на плажа и видях, че има в сайта има едни нови такива топчета, нали ги знаете, здравословните топчета с форми. Аз умирам за такива неща. Буквално така ми се ядат в момента точно тези топчета. Има с шоколад и с боровинка. Това беше нашето обедно включване от нашата обедна стая. Добро утро! Днешния ден стартира с ето това, с
хапчета за гърло, да не продължавам. Просто малко се влоших. И точно днешния ден имахме готин план. Понеже тази нощ не спрях да кашлям. Официално май вече съм болна. А имаме още 5 дена тук. Ще трябва да се стабилизирам, защото няма доктори наблизо. И решихме да останем днес в хотела. Няма да пътуваме никъде. Такова нещо не се е случвало до сега, но просто ситуацията е такава. Привет на всички! Аз се включвам 2 или 3 дена по-късно. Предните дни ходихме просто на същите плажове, които си ходим по принцип и нямаше никакъв смисъл да ви снимам. Затова не съм ви взимала с нас. Поредната нощ кашлях страшно много. Ама наистина супер много. Много зле се чувствах. Надявам се да не съм качвала и много температура, но за един ден успях да стабилизирам положението. Слава Богу, че Светозар настоя да си останем в хотела, защото 100% щях да се влуша страшно много. Вчера Светозар откри нов плаж. И нямам представа как не сме дошли тук преди, защото е наистина вълшебен плаж. Сега ще ви го покажа. Плажа е към хотела Four Seasons. И понеже вчера бяхме тук, ми беше много любопитно колко ще ни струва, ако спим в точно този хотел. За 3 нощувки, възможно най-евтиния вариант е 15 000 евро, което ми се стори много. Шезлонгите, които са към хотела, всъщност могат да се ползват и от туристи като нас, които не сме клиенти на хотела. Красиво е. Най-интересното е, че пред тези шезлонги Илана сега ще ви каже колко струват точно ето тези двата шезлонга с този чадър и консумация, която е включена в цената, която е една бутилка вода. Ако искаш да си на ето такива големи кресла, без чадъри, е 200 евро. Ако искаш да си на ето такива шезлонги с един чадър, е 150 евро на ден. Първата линия шезлонги, нали, плащаш си 150 евро и очакваш, че ще гледаш тази красота, това красиво море, а пред теб всъщност си слагат хората кърпи и си лягат. Ние може да отидем да си легнем напред тях без никакъв проблем. Няма кой какво да ни каже и просто е трагично. Плажа е с много тънка ивица, но много продълговата. Ние, разбира се, нямаме нищо против да походим малко и да отидем в най-далечния край, за да сме си самички. Над самото плажче е тази пътечка, която ни извежда на края на самата плажна ивица. Часът е 10:30 и затова няма много хора. Хубавото на този плаж е, че има дървета над нас и е много приятно, защото е изцяло сянка. Затова обожавам този плаж, давам му 10 от 10 само заради тези дървета. Отделно, че водата е наистина кристална. Вчера дори аз влизах в водата. Аз доста избирателно си влизам в вода по принцип. На A-Strength също обичам да влизам. Един минус само казвам. Самия пясък е с страшно много ето такива от дърветата подлички, така би ги нарекла. Просто будат страшно много и кърпите ни нашите са доста мекички и тънки. Аз много обичам да съм с такива тънки кърпи, за да мога да си ги слагам лесно в плажната чанта и да не тежат много. Ако идвате на този плаж, освен вашите плажни кърпи, си вземете кърпите и от хотела, за да може да си ги сложите една върху друга, за да ви е по-приятно. Почваме от тук. Пред нас плажа далеч не е така, както беше преди 3 часа. Сега ще ви кажа още един плюс на този плаж. Може да ползваш тоалетната, което е огромна липса на абсолютно всички останали плажове. Това е единственото негативно нещо на този плаж. Освен, че става много краудет, много населено след обед. Че паркинга тук е 8 цента на минута. Казват, че това е най-скъпия паркинг на целия остров. И наистина, ако стоиш цял ден от сутринта до вечерта, като се замислиш, този паркинг ще ти излезе около 25
евро. Пише, че това е максимума, който можеш да платиш за един ден. Все още е същия ден, вече е вечер. И е първият път, в който ме виждате с грим в този влог. Светозар явно толкова не му харесва храната в ресторанта, че иска да ходим на ресторант извън хотела. Това е моя аутфит за вечерта. Страшно много си харесвам тази рокличка. Между другото, ние трябваше да сме на ресторант и да празнуваме годишнината ни, когато бях болна и целият ден се наложи да си останем в хотела. Но вече съм здрава, затова отиваме. Преместила е резервацията. Нямам никаква представа какъв ресторант е избрал и по-добре, защото аз не обичам да поемам отговорността къде ще ходим, за да се притеснявам дали би му харесало, дали това е нещо, което иска. Много обичам така да ме водят, без дори да знам къде отивам. Та-да, това беше моето включване. Роклята, между другото, ме е купувал Светозар. Той много обича така от време на време да ми купува неща, които му харесват и иска да ме види с тях. Снимах как си правя грима по най-непрофесионалния начин. Ще го обработя и ще го кача в Инстаграм. Вие като гледате този влог би трябвало вече да е качено видеото. Аз просто не мога да се гримирам. Гримирам се така, както си се харесва. Доколкото знам, се започва с веждите. Аз веждите ги оставям за последни. Така че може да ви стане ясно колко е джаста праста работата. Искам да ми кажеш какво е чувството жена ти да те чака да се оправиш. Ами за първи път ми. Моля. Моля? За първи път ми се случва, така че спокойно. Ти си обигран в това, скъпи моля. Да. Буквално Не стоя. дей да лъжеш. Не дей да лъжеш. Лъжеш. Буквално. Лъже. Всеки Божи Лъже. ден го чакам. Ние като истински гавровци, въпреки че само аз съм от този район на половина, но Светозар вече си е обучен и той да е гавровец. Просто влязохме в нашия си ресторант на хотела да проверим какво ще изпуснем тази вечер и ако много ни се яде да седнем. И да вика, имаме 15-20 минути, в смисъл може 7 да си хапнем ако искаш, защото е по-особен ресторант. За какво ходим на ресторант, като няма значение. След като решаваме, няма да ядем, тръгваме и той си е забравил в стаята портмонето. Аз съм тази, която забравя живота си. Последните дни забравям всичко. Помните ли, кърпите забравих? Това е само едно нещо, което съм споделила. Отделно забравям нон-стоп телефона си навсякъде, на всякакви места. Забравям чантата си, всичко си забравям. Поне не съм забраваната аз този път. Косата ми се малко накъдри. Много е влажно, аз това си го знам. Но въпреки това реших да я тествам. Олеле, малеле, лелеле. Другия е бил просто за питиета, ама ние питиета не пием. Така че скипваме сега тука. На мен са ми изпратили в момента локацията, значи минаваме от тук в лявата врата. Аз ще ви пратя после. Минаваме в лявата врата. Инструкции. Минаваме, има някаква арка. Имало някакви церемонии в момента, но минаваме след арката. След арката слизаме надолу. Чакай да снимам. След арката минаваме надолу. Ма трябва да сме бързи, защото има някакви церемонии в момента. Много е красиво! Не искам да бързаме! Беше уникално! Не ми се тръгва! Беше уникално. Успяхме да си вземем цветята. Уникално е. Значи това място тук е специално за сватби и за годежи. Как го е намерил? Не. This place is not only for weddings, right? No.
Хората веднага ни намериха място в този ресторант. Той трябва с много време резервация, затова не сме точно до прозорците, но веднага на секундата ни намериха място. Просто Светозар е забравил да резервира в цялата суматоха, така че имаме перфектната вечеря, буквално. Аз все още не знам какво говоря и къде съм. Ще ми трябва малко време да осмисля. Просто лудост. Да. Преместиха ни на уникалната маса до морето. Още не мога да осъзная какво се случи. Започнах да ям, иначе беше много красиво. Значи единия ни старт-ъп е салата с бурата. Другия е пътладжан. Много ям. Пилешко за устни. Не мога, не съм за такива неща. Много ям. Ние седнахме тук и първото нещо, което се спогледахме, се попитахме дали има Ариан случайно, дали предлагат за пиене. Днес завършвам влога от тоалетната на този ресторант. Искам да кажа, че беше най-хубавата вечер в живота ми. Уникално. Беше просто цяла вечер ми разказва как ме е лъгал, как е търсил от пръстени, как е търсил от сетвал всичко, лъгал ме, защото аз съм била на път да го хвана. Просто уникално. Последен поглед към перфектните палми, към нашето хотелче, към нашата кола. Много ми е носталгично, ще се разплача. Вече сме на летището. Не мисля, че все още осъзнавам какво се случи. За мен е сюрреалистично всичко това. Направо не мога да повярвам. Това беше най-хубавата ни Майорка, това беше най-хубавия ми ден. Много ми е мъчно, че си тръгваме. Тази нощ като цяло въобще почти не сме спали, легнахме си много късно. Емоциите бяха на съвсем друго ниво. Такова нещо не мисля, че скоро някога въобще нещо ще го бие. Вече сме си в къщи. Ето тези томати. Погледнете. Боже, нямам търпение да го разрежа това нещо. Имаме си череши, които изглеждат много сладки. Тук имаме плодове. Уникално. Взех и картофи да направя на ерфрайера пържени картофки и кайма за кюфтета. И всеки момент ще направя най-вкусната вечеря, като първа вечеря годеница. Това са цветята, които успях да си спася. Сега ще ги сложа във водичка. Още мъничко да поживеят, ако е възможно изобщо. И след това ще си ги запазя под някаква форма. Ще видя точно как. Но понеже самия букет от годежа беше с гъба, нали сещате как се забиват самите цветя. И аз ги издърпах сутринта и ги вързах набързо. Бяхме закъснели много за летището. Да не успях да ви го снимам, но успях да спася малко. Ето за 40 минути имаме си салата, която е меко казано огромна. Картофки на ерфрайера, сос към тях, кюфтета, които хаят уникално и препечени филийки. Това ни е вечерята. Вчера, докато готвих, Светозар е оставил тези две торби на бюрото ми и това е част от подаръка с годишния пръстен, който не е на ръката ми, защото си правих закуска и не искам да съсипвам пръстена толкова бързо. Искам възможно най-много да си го запазя, затова си го свалям като си готвя. Вече цели 5 дена съм годеница. Чак сега осъзнавам какво се случи, какво стана, какво чувствам. Отнеми много часове, докато осъзная какво се случва. Аз никога не съм си представила как реално бих искала да ми предложи. Знаех, че не искам на ресторант, на концерт, на такива банални неща, но никога не съм подозирала, че той ще избере нашето място. Въобще и на това перфектно място няма да изпадам в детайли, просто исках да кажа, че това, което вие не виждате в социалните мрежи или може би сте усетили,
но не съм го показвала, нито пък той, е, че той е наистина много романтичен, много грижовен. Знам, че винаги иска да направи всичко по най-перфектния начин. Той е от тези хора, които или е перфектно, или не го правя. Така че знаех, че той ще предложи по най-сантименталния, красив и божествен начин. Просто някак си не го очаквах, защото минаха вече много години и аз съм казвала, че за мен това въобще не е важно. Въобще не държа на това нещо. А той всъщност си е планирал всичко, си го е чакал, с години го е планирал. Мястото, на което бяхме, е един специален залив в Майорка. Аз не съм ходила там преди, нито пък той, но много, много красив залив, който е в най-западната част на острова, като най-красивите часове са от 8 до 9, в случая в момента е юли месец, затова тогава е залеза и беше просто великолепно красиво. Не мога да ви го опиша. Най-странното е, че той е направил всичко преди 1 година. И аз въобще не съм подозирала, въобще не съм разбрала какво се случва. Все едно не живеем заедно. Толкова добре е успял да скрие всичко. Пръстена е бил няколко месеца в къщи. Аз дори не съм го намерила. Дори не мога да кажа, че се чувствах специална, защото той е много по-висше от тази дума. Чувствах се буквално като принцеса. Ние тези дни, когато се прибрахме в София, си ги отделихме за нас. Просто за да се насладя още малко на момента. И наистина това за мен беше възможно най-перфектният начин да се обясниш в любов и да предложиш на жената, която искаш, и да го направиш наистина с стил, желание и много, много, много старание.